Домът за стари хора Бяла Лястовица в Средец скоро ще придобие съвсем нов облик. До края на 2025 година обитателите му ще бъдат настанени в модерни и уютни помещения. Реализацията на проекта е в рамките на инвестиция «Модернизиране на дългосрочната грижа» към Националния план за възстановяване и устойчивост. Ние кандидатствахме за този проект за реформиране на дома за стари хора във връзка с промените в Закона за социалните услуги и наредбата за качеството на социалните услуги. Промените в този закон са, че всички домове за стари хора трябва да се реформират в срок до 1 януари 2025 година, но тъй като и плана за възстановяване и устойчивост стартира малко по-късно, кандидатствах миналата година и на 28 юни 2024 година кметът на община Средец инженер Иван Кичев подписа договор с Министерството на труда и социалната политика за изграждане на нова сграда и реформиране на съществуващите група от сгради. Изискванията на наредбата са възрастните хора да обитават самостоятелни стаи или най-много по двама души. Условие, което след ремонта на съществуващите три сгради в двора на дома ще бъде спазено. Сумата по проекта е над 3 милиона и 300 хиляди лева. Основната част от средствата е от механизма за възстановяване и устойчивост. В момента всички процедури за избор на изпълнител са стартирали. И до края на тази година, 24-та, трябва да имаме избрани изпълнители и да стартират дейностите. Така че до 31 декември 2025 година да сме приключили, хората да бъдат върнати обратно. Докато текат ремонтите, какво ще стане с потребителите? Къде ще бъдат настанени? Ръководството на община Средец е предприело действие по настаняване на възрастните хора от момента, в който започнат строителните дейности, ще бъдат настанени в общежитието, което също е в рамките на града. Един цял етаж е предвиден за тях и в момента там се извършват такива текущи освежавания, ремонтни дейности, за да може те да се чувстват спокойни и в условия, в които са приблизително условията, които в момента обитават в дома. Капацитетът от 45 потребители на общинската услуга ще се запази след рехабилитацията на сградите в този имот. Условията за кандидатстване са същите. Възрастните хора трябва да са в над трудоспособна възраст и да са физически здрави, за да могат да се обслужват сами.